Добро утро, приятели! Добро утро в събота, 8:30 е. Вече съм на крак и планирам какво да свърша поне до обяд, защото след обед вече е много горещо. Шумът, който чувате е от пералнята. Тук имам едни красоти, които днес трябва да натопя. Орхидеите задължително. Това са теменушки, те също имат нужда от почистване, от поливане. Това е едно каланхое, което е може би вече на 3 години. Как го гледам, какво го правя и аз не знам. Ако някой от вас знае как се гледа това цвете, да пише, да даде някакъв съвет, защото вече, честно казано, ми омръзна от него и явно няма да тръгне както трябва, явно няма да цъфти и най-вероятно ще го изхвърля. Тук съм натопила за укореняване каменното цвете. Каменното цвете ми подариха за рождения ден две саксии, два прекрасни различни цвята. Едното в лилаво, едното в розово и бяло. За съжаление, за по-малко от 10 дни и двете саксийки цветето си окапа. Изгниха, остана само това. Сложих го за укореняване, но най-вероятно и то няма да тръгне. Така, тук отдолу имам две витринки, които просто всичко трябва да се извади, да се измие и да се подреди. Така че до обяд, освен това, ще трябва да подредя и едно складово помещение, което си го наричаме ние килер. Миналата събота и неделя направих малко компоти и сега ще трябва старо-ново да извадя, да подреда, всичко да си дойде на мястото. Тук съм сложила в фурната едни наденички. Опа, от топлината. Така. Нали знаете, че мъжът ни трябва да стои гладен. Така че първата ми работа беше да подготвя обяда. И вече по-нататък ще продължавам с чистене, пране и така нататък. На тези, които са на почивка, приятна почивка. Аз ще се включа малко по-късно. Скъпи приятели, докато аз си пиех кафето тази сутрин, моята половинка беше на пазар. Какво ми е купил? Това са чушки червени, запълнени. Ето тук има нещичко на тая чушка. Няма да му се карам. Каквото такова. Добри са. Домати. Дано да са розови. Да, розови доматки. Лютиви чушки, това предполагам, че е за 2-3 бурканчета, кафе и хляб. Тук се опитвам да изсуша две кайсии, но за сега не ми се получава. Леко са поизсъхнали, но като че ли започват да мухлясват. Ще проверим какво ще се получи. Искаше ми се да знам, да опитам дали мога сама да си суша кайсийки. Така, утре най-вероятно ще си направим пълнени чушки. Приятели, в процес на чистене искам само да ви покажа какво нещо остава на тавичката на сушилника. И това е през няколко дни. Сега ми е малко трудно с едната ръка, но вие го виждате. Това е остатъка от водата, след като си измием съдовите. Ето вижте, има. Гледайте. Това е водата в Карлово. Просто е някакъв кошмар. Същото се получава и в банята. Плочки, завеси, всичко е с тая кафявата помия. Не знам на какво се дължи. Преди 30 и повече години, когато дойдох да живея в Карлово, водата ни беше бистра, балканска, вкусна. След което се направиха някакви промени, някакви комбинации. Няма да твърдя, защото не съм сигурна какво точно и как, но в крайна сметка ето това е резултата. Ето. Поне 2 пъти в седмицата чистя сушилник и само при мисълта, че след къпане тази помия остава по тялото, по косата, по главата, просто думи нямам. Аз споделих ви в предишно видео, че 5 дни в града би трябвало да няма вода. В крайна сметка пуснаха вода, макар и със слабо налягане вода имаше, но този проблем не е от сега.
този проблем не е свързан с последните ремонти, които правиха. Това е повече от година, да ни кажа и 2. И така, така се мъчим. Няма как, особено хора като мен, които са на 4-ти етаж, да носят непрекъснато вода от някъде да наливат за миене, за къпане и примерно да се ползва тая вода от чешмата само за поливане на цветя и за тоалетна. Просто няма как да стане. За пиене пък абсурд. Абсурд. Ето това едва ли някой иска да си го причини. Но това е положението. Продължавам нататък с чистенето.